Случвало ли ви се да се трудите цяло лято в градината, а накрая съседът да прибере двойно повече домати от същата площ? Каква е неговата тайна? Днес ще ви разкрия нещо наистина изненадващо. Темата на нашето видео е как точно да засаждате вашите растения, за да увеличите реколтата си поне 2 пъти. И не, няма да говорим за скъпи химически торове или сложни технологии. Обещавам ви, че до края на това видео ще научите прости, но гениални методи, които ще преобразят вашата градина завинаги. Повечето хора смятат, че колкото повече растения натъпчат в земята, толкова повече плодове ще оберат. Но това е огромна заблуда. Истината е съвсем различна и дори леко парадоксална. Понякога по-малко означава много повече. Ще ви покажа защо обичайният начин на засаждане всъщност задушава растенията ви. Напишете ми долу в коментарите, вие съгласни ли сте, че старите традиционни методи винаги са най-добрите или сте отворени към нови хитрини? Нека да разберем. Преди да преминем към конкретните стъпки, нека да се върнем малко назад във времето. Стотици години наред нашите предци са наблюдавали природата. Те са забелязали как растенията се развиват в дивата гора без човешка намеса. Там никой не копае идеално прави редове и никой не полива по график. Въпреки това, природата процъфтява. С наблизането на модерното земеделие през миналия век, хората започнаха да разчитат предимно на машини и химия. Забравихме основната биология на самите корени и стъбла. Започнахме да третираме живите растения като фабрични детайли на конвеер. Но днес все повече успешни градинари се връщат към умното, биологично съобразено засаждане. Те комбинират древната мъдрост с съвременните познания за живота в почвата. И резултатите са наистина поразителни. Точно тези преоткрити тайни за перфектния старт на всяко едно семе и разсъд ще разгледаме стъпка по стъпка в следващите минути. Нека да започнем с най-важното нещо – подготовката на почвата около самото растение. Много хора вярват в един стар мит. Те си мислят, че е достатъчно просто да изкопаят малка дупка в земята, да сложат вътре растението и да го затрупат с пръст. Но това е огромна грешка. Представете си следната ситуация. Имате суха и твърда гъба за миене на чинии. Ако просто капнете малко вода отгоре, тя ще се стече настрани. Гъбата ще остане напълно суха вътре. Точно това се случва с вашата почва, ако не я подготвите правилно. Корените на вашето младо растение ще останат жадни и блокирани. За да избегнете това, трябва да разрохкате земята много добре в широк кръг. Направете го на поне 20 см около самата дупка. Така създавате меко и удобно легло за младите корени. Те ще могат да дишат, ще могат лесно да си пробиват път надолу и настрани, за да търсят храна. Когато земята е пухкава, тя задържа влагата точно като нова мека гъба. Водата стига директно до там, където е най-необходима. Разрохването е първата тайна за двойна реколта. Сега да обърнем внимание на дълбочината на засаждане. Тук съществува още един много разпространен мит. Повечето начинаещи градинари смятат, че всички семена и растения трябва да се съдят колкото се може по-плитко, за да изникнат бързо. Но нека помислим логично. Представете си малко бебе, което се опитва да отвие тежко зимно одеяло над себе си. Трудно е, нали? От друга страна, представете си високо дърво, посадено твърде плитко. При първия силен вятър то ще падне. Истината е, че различните култури изискват съвсем различен подход. Например, когато засаждате разсъд от домати, вие трябва да го заровите дълбоко. Дори премахнете най-долните листа и покриете голяма част от стъблото с пръст. Защо ли? Защото по цялото стъбло на домата има малки власинки. Когато те попаднат под земята, се превръщат в нови, мощни корени. Повече корени означават повече извлечена храна от почвата. А повече храна води директно до двойно по-голяма реколта във вашата кошница в края на лятото. Това е прост, но изключително ефективен природен механизъм.
Следващата стъпка е разстоянието между растенията. Нека веднага да разбием мита за гъстото засаждане. Много хора си казват така: имам малка градина, затова ще насадя стръковете много близо един до друг, за да имам повече плодове. Това е фатална грешка. Представете си претъпкан асансьор в горещ летен ден. Въздухът не стига, на всички им е тясно и некомфортно. Никой не може да се движи свободно. Същото изпитват и вашите зеленчуци. Когато са засадени твърде нагъсто, те започват жестока битка помежду си. Борят се за всяка капка вода. Борят се за слънчевата светлина и за хранителните вещества в почвата. В резултат на това, всички растения остават слаби, боледуват често и дават дребни плодове. За да имате двойна реколта, трябва да им дадете въздух. Оставете поне 50 до 60 см между големите растения. Представете си го като широка и празна дансингова площадка. Растенията имат нужда от пространство, за да разперят листата си. Добрата циркулация на въздуха между тях ще предотврати появата на опасни гъбични заболявания и ще ви спести много тревоги. Време е да поговорим за съседите в градината. Това е концепцията за съвместно засаждане. Митът тук гласи, че на растенията им е абсолютно все тая, кое друго цвете или зеленчук расте до тях. Това категорично не е вярно. Представете си, че живеете в жилищен блок. Ако съседът ви прави шумен ремонт всяка нощ, вие няма да се чувствате добре, нали? Но ако съседът ви е тих и ви носи вкусни сладкиши, вие ще сте щастливи. Растенията работят по същия начин. Те отделят различни химични вещества през корените и листата си. Например, ако засавите босилек непосредствено до вашите домати, се случва нещо магическо. Босилекът не само подобрява вкуса на самите домати, но и със своя силен аромат отблъсква вредните насекоми. Той действа като невидим бодигард за вашата реколта. Също така, засаждането на невен сред зеленчуците гони опасните нематоди от почвата. Винаги избирайте правилните съседи за вашите култури. Тази малка хитрина създава перфектна симбиоза и драстично увеличава количеството и качеството на събраните зеленчуци. А сега нека погледнем към небето и слънцето. Посоката на вашите лехи е от огромно значение. Често срещан мит е, че няма никакво значение на къде сочат редовете в градината, стига да са прави и подредени. Нека ви дам един чудесен пример. Представете си модерни слънчеви панели на покрива на една къща. Ако те са обърнати на север, те почти няма да произвеждат ток. Трябва да са насочени така, че да улавят максимално слънчевите лъчи през целия ден. Вашите растения са точно като тези панели. Техните листа събират слънчевата енергия. За да постигнете максимален растеж и двойна реколта, винаги разполагайте редовете си в посока от север на юг. Защо това е толкова важно? Защото по този начин слънцето огрява едната страна на растенията сутрин, а другата страна ги огрява след обед. Така, всяко едно листо получава своята порция светлина. Никое растение не остава в постоянната сянка на своя съсед. Равномерното осветяване гарантира равномерно зреене и много по-сладки и едри плодове в края на сезона. Да преминем към първото поливане. Моментът на самото засаждане е критичен за водата. Повечето хора робуват на следния мит. Те засаждат с ръка, утъпкват земята отгоре и след това поливат обилно с лейката върху листата и почвата. Това е много неефективно. Представете си, че сте ужасно жадни, а някой излива чаша вода върху главата ви. Ще ви разхлади, но няма да утоли жаждата ви вътрешно. За да помогнете на младото растение, трябва да приложите метода на поливане в самата дупка. Преди изобщо да сложите разсада, напълнете изкопаната дупка догоре с вода. Изчакайте няколко минути земята да я изпие напълно. Чак тогава поставете корена и засипете се суха пръст отгоре. Този метод създава огромен резервоар от влага дълбоко под земята. Той примамва младите корени да растат силно надолу,
за да търсят тази вода, а дълбоките корени правят растението изключително устойчиво на летните суши. Сухата пръст отгоре пък пречи на водата да се изпари бързо и предотвратява образуването на твърда кора на повърхността. Нека поговорим за защитата на почвата веднага след засаждането. Тук се крие един много опасен мит. Много опитни на вид градинари обичат да виждат черна, гола и идеално прекопана земя около растенията си. Те смятат, че това е признак за чистота, но в природата голата земя е рана. Представете си да излезете навън в мразовит зимен ден без палто или пък в най-горещия летен ден без шапка. Ще пострадате сериозно. Голата земя се изпича от слънцето, напуква се и губи всичката си ценна влага. За да удвоите реколтата, трябва да използвате мулч веднага след като засадите. Мулчът е защитно одеяло за вашата градина. Може да бъде направено от слама, окосена трева или сухи листа. Разстелете дебел слой от поне 5 см около всяко растение. Това одеяло пази корените на хладно през лятото, задържа влагата в почвата и не позволява на плевелите да поникнат. Докато мулчът се разлага бавно, той дори храни почвените микроорганизми. Това е една от най-големите тайни за изобилие без ежедневно копаене и поливане. Стигаме до една доста спорна тема – манипулацията на самите корени преди поставянето им в земята. Съществува строг мит, който гласи, че корените никога не трябва да се пипат или нарушават, защото растението ще умре от стрес. Но това не винаги е вярно. Представете си как един опитен градинар подрязва клоните на едно дърво през пролетта. Той го прави, за да стимулира дървото да пусне нови, много по-гъсти и здрави клони. Същият принцип важи и под земята за много видове зеленчуци. Когато извадите разсада от малката пластмасова кофичка, корените често са навити в кръг. Ако ги засадите така, те ще продължат да се въртят и растението ще се задуши само. Затова внимателно разрушете кореновата топка с пръсти. Леко скъсайте най-дългите завити краища. Това звучи страшно, но всъщност дава ясен сигнал на растението. То веднага започва да изгражда нова, много по-широка и агресивна коренова мрежа. По-силна основа означава стъбло, което може да издържи тежестта на двойно повече домати или краставици. Ето един изключително практичен съвет за формата на самото легло при засаждане. Митът тук е, че повърхността на градината трябва да бъде абсолютно равна и плоска навсякъде. Но плоската земя не помага на водата да стигне до растението. Представете си голяма, естествена купа или чиния, оставена на двора. Когато завали дъжд, тя ще събере и задържи водата в центъра си. За да осигурите максимална хидратация на вашите зеленчуци, използвайте метода на кратера. Когато засаждате, не заравнявайте напълно пръста около стъблото. Вместо това, оформете малък земен пръстен около растението, като оставите лека вдлъбнатина в средата. Това създава миниатюрен басейн. Всяка капка вода от вашия мъркуч или от летния дъжд ще се събира точно в този кратер и ще попива директно върху кореновата система, вместо да изтича безполезно по пътеките. Този лесен трик гарантира, че всяко поливане е 100% ефективно. Растението никога не страда от жажда, което е ключово за формирането на огромно количество сочни плодове. А сега ще разгледаме един специфичен метод, който прави истински чудеса, специално при доматите. Става въпрос за ъгъла на засаждане. Митът, който всички следват, е, че всяко растение трябва да се засажда строго вертикално, изправено нагоре като войник. За повечето култури това е вярно, но доматите са различни. Представете си човек, който е много уморен. Ако легне да си почине, той ще събере много повече сили. Доматите имат невероятната способност да пускат корени от всяка част на стъблото си, която докосва земята. Затова, ако имате висок и тънък разсъд, направете следното. Изкопайте дълъг,
но плитък хоризонтален изкоп. Положете растението вътре да легне на една страна. Внимателно извийте само върха му с последните няколко листа нагоре над земята и го затрупайте. Цялото това заровено стъбло ще се превърне в една масивна, дълга коренова система. Този метод осигурява не просто двойна, а понякога и тройна сила за извличане на хранителни вещества от почвата спрямо традиционното вертикално засаждане. Дойде време да обсъдим храната в самата дупка при засаждане. Митът е, че хвърлянето на шепа изкуствен химически тор директно при корените е най-бързият път към голямата реколта. Всъщност, това често изгаря нежните млади коренчета. Представете си да дадете на малко дете огромна купа с бяла захар вместо полезна ябълка. То ще има моментен прилив на енергия, но след това ще се почувства зле. За да създадете здрави и продуктивни растения, използвайте силата на природата. Във всяка дупка преди засаждане сложете 2 шепи качествен, добре огнил компост или прегорял оборски тор. Добавете и една супена лъжица дървесна пепел. Тази смес е като супер хранително смути за растението. Тя освобождава полезните си вещества бавно и постепенно през целия сезон. Корените се хранят спокойно, без стрес и без риск от химическо изгаряне. Органичната материя също така привлича полезни земни черви, които допълнително разрохват земята около вашите бъдещи зеленчуци. Това е рецептата за истински вкусни и големи плодове. Важен детайл, който много хора пренебрегват, е времето от деня, в което засаждат. Съществува мит, че най-доброто време за работа в градината е ранната слънчева утрин, за да имат растенията цял ден светлина за адаптация. Това звучи логично, но всъщност е доста вредно. Представете си да ви събудят рано сутринта и веднага да ви накарат да бягате дълъг маратон под жаркото слънце. Ще бъдете изтощени. Засаждането е огромен шок за всяко растение. Ако го извадите от сянката и го сложите в земята точно преди обедните жеги, то ще клюмне и ще загуби много енергия в опити да оцелее. Тайната на професионалистите е да засаждат винаги в късния следобед или ранната вечер. Или пък в облачен ден. По този начин, след като преживее стреса от преместването, растението има цяла прохладна нощ, за да се успокои. През нощта то поема вода, изправя листата си и се закрепва в новия си дом. На следващата сутрин то е много по-силно и готово да посрещне първите слънчеви лъчи, без да увекне. Нека да обърнем внимание на един процес, наречен закаляване. Митът е, че щом купите красив зелен разсъд от топлия парник или го извадите от перваза на прозореца, той е напълно готов за суровите условия на откритата градина. Това е огромна илюзия. Представете си човек, който никога не е излизал от топла стая и изведнъж го хвърляте в дълбоката част на студен басейн навън. Шокът ще бъде огромен. Вашите млади растения имат нежни листа, които никога не са усещали истински силен вятър или директно, нефилтрирано слънце. Ако ги засадите веднага, те често получават слънчеви изгаряния и спират да растат за седмици. За да избегнете това спиране и да гарантирате двойна реколта, трябва да ги закалите. Една седмица преди засаждането започнете да изнасяте саксиите навън. Първият ден ги оставете на сянка за 2 часа. На следващия ден ги оставете за 4 часа, като ги изложите на слабо сутрешно слънце. Постепенно увеличавайте времето. Така стъблата им заякват и преминаването в градината става безболезнено. Има едно интересно правило, което наричаме правилото на двете семена. Когато засаждате директно от семена, например тиквички или краставици, митът е, че едно семе във всяка дупка е напълно достатъчно, за да спестите материал. В крайна сметка семената са пари, нали? Но представете си скачач с парашут. Той никога не скача само с един парашут. Винаги има резервен на гърба си, за всеки случай. В природата има много рискове. Птица може да изрови семето. Някое насекомо може да изяде първото поникнало листенце.
Или пък самото семе може да се окаже дефектно. Затова винаги слагайте по 2 или дори 3 семена близо едно до друго в дупката. Това гарантира, че там със сигурност ще поникне поне едно здраво растение и няма да имате празни дупки в редовете си. А какво правим, ако поникнат и трите? Много просто. Изчаквате няколко дни, избирате най-силното и дебело стръкче, а другите две просто отрязвате с ножица. Така винаги имате перфектен и силен шампион във всяко гнездо. Сега ще ви въведа в един таен, невидим свят под земята. Светът на микоризните гъби. Митът е, че всички гъбички и плесени в градината са лоши болести, които трябва да бъдат унищожени с химикали веднага. Това е трагично неразбиране на природата. Представете си една огромна подземна интернет мрежа, където растенията си пишат съобщения и си пращат колети с храна. Полезните микоризни гъби правят точно това. Те се прикрепят към корените на вашите зеленчуци и действат като техни удължения. Гъбите могат да достигнат до вода и минерали много по-далеч, отколкото корените сами могат да стигнат. В замяна, растението им дава малко захари. За да активирате тази магия и да удвоите добива си, добавете малко прах от микоризни гъби директно върху корените при засаждането. Този естествен препарат се продава във всеки по-добър градинарски център. Той създава армия от невидими помощници, които ще хранят вашите домати и пипер през цялото лято, правейки ги огромни и изключително вкусни. Една много важна предпазна мярка е защитата на основата на стъблото. Митът тук гласи, че няма никакъв проблем долните листя на растението да се опират в мократа земя след поливане. Това е окана за бедствие. Представете си да ходите цял ден с мокри чорапи в студеното време. Много бързо ще настинете и ще се разболеете. Повечето почвени инфекции и мана започват точно по този начин при растенията. Водата се изпарява от земята или пръска кал върху най-долните листа. За да запазите зеленчуците си здрави и да осигурите дълготрайна реколта, веднага след като растението се захване добре, вземете една ножица. Отрежете внимателно най-долните 1 или 2 листа, които са опасно близо до почвата. Оставете поне 10 см чисто стъбло над земята. Това създава въздушен буфер. Почвените болести вече нямат лесен мост, по който да се изкачат към горната част на растението. Това е изключително прост физически щит, който спасява хиляди градини от ранна гибел през влажните летни дни. Нека разгледаме още един необичаен подход. Първата резидба – непосредствено след засаждането. Митът, който всички обичаме, е, че трябва да оставим младото растение да расте диво и свободно от самото начало, за да стане голямо. Това звучи романтично, но не е практично. Представете си строителна площадка. Не можете да започнете да строите тежък покрив, преди да сте излели здрави бетонни основи. Къщата ще рухне. По същия начин, много често младите разсади се опитват да цъфтят и да правят малки плодчета, още докато са в саксията или веднага, щом ги сложите в земята. Това е капан. Ако позволите на едно слабо растение да храни плод, то ще спре да развива корените си. Затова, колкото и да ви боли сърцето, откъснете първите няколко цвята веднага след засаждането. Растението ще пренасочи цялата си енергия надолу към изграждането на мощна коренова система. Когато след няколко седмици то започне да цъфти отново, основата му ще бъде толкова силна, че ще може да изхрани 2 пъти повече зеленчуци. Защитата от вятър е следващата ключова стъпка към успеха. Митът гласи, че излагането на суров вятър веднага след засаждането прави растенията по-силни и здрави. Всъщност, това често е фатално за тях. Представете си току-що построена кула от пясък на плажа. Ако я удари силен ураганен вятър, тя ще се разпадне на секундата. Младите стръкове зеленчуци са също толкова крехки през първите си дни на открито. Силният пролетен вятър ги пречупва физически и изсушава листата им по-бързо, отколкото корените могат да доставят вода. За да защитите бъдещата си огромна реколта,
Създайте им временен заслон. Можете да забиете няколко пръчки и да опънете малко мрежа или дори да сложите изрязани пластмасови бутилки около най-малките растения през първата седмица. Този щит им дава нужното спокойствие да развият нови корени и да се закрепят стабилно в земята. Щом стъблото стане дебело и здраво, можете да премахнете защитата. Търпението в първите дни се отплаща щедро. Време е да обсъдим и влиянието на природата в по-широк мащаб, като например лунните фази. Съществува модерен мит, че съобразяването с луната при засаждане е просто бабини деветини и глупав фолклор. Но науката има своето обяснение. Представете си огромните океани на нашата планета. Лунната гравитация издърпва милиони тонове вода нагоре, създавайки приливите и отливите. Растенията са съставени предимно от вода, а почвата също е пълна с влага. Следователно, лунното притегляне оказва фино, но реално влияние върху движението на соковете в стъблата. Старото правило гласи следното. Всичко, което дава плод над земята, като домати, пипер и краставици, се сади при нарастваща луна. Тогава жизнените сокове се издигат нагоре към листата и цветовете. А всичко, което расте под земята, като картофи, моркови и лук, се сади при намаляваща луна, когато енергията слиза обратно към корените. Това е малък детайл, но когато комбинирате всички тези малки детайли, резултатът е онези рекордни реколти, за които всички мечтаем. И накрая, последната тайна за успешното засаждане е вашето собствено търпение и наблюдение. Най-опасният мит сред съвременните хора е, че градинарството е като програмирането. Садиш семето, натискаш бутона за поливане и след 2 месеца идваш да прибереш резултата. Това просто не работи така. Представете си добър детектив, който разследва случай. Той не чака престъплението да се случи отново, а търси малки следи всеки ден. Вашата градина е живо същество, което непрекъснато се променя. Засаждането е само началото на разговора между вас и растението. След като приложите всички тези методи, които обсъдихме, трябва да се разхождате сред лехите. Поглеждайте под листата за скрити вредители. Проверявайте с пръст дали почвата под мулча е влажна или суха. Растенията винаги ни говорят чрез цвета на листата си и начина, по който стоят. Ако се научите да четете тези малки знаци още от деня на засаждането, никога няма да бъдете изненадани от провалена реколта. Вниманието е най-добрият тор за вашата градина. И така, стигнахме до кулминацията на нашето градинарско пътешествие. Ако се замислите, всеки един от тези малки трикове може да изглежда незначителен сам по себе си. Но когато ги обедините, се случва нещо невероятно. Раздрохканата почва, правилното поливане в дълбочина, умното използване на мулч и съобразяването с съседите в лехата създават перфектната буря на успеха. Представете си как в средата на лятото влизате във вашата градина, а там ви чакат двойно по-високи растения, буквално огъващи се под тежестта на хиляди сладки домати, хрупкави краставици и месец пипер. Това не е магия. Това е просто интелигентно партньорство с природата. Повече няма да пилеете времето и силите си на празно. Благодаря ви безкрайно, че останахте с мен до края на това видео. Ако тази информация ви е била полезна, моля, абонирайте се за канала, за да не пропускате следващите ни тайни. Ударете един лайк на видеото, за да достигне до повече хора. И не забравяйте да ми отговорите в коментарите. Кой от тези методи ще изпробвате първи във вашата градина тази пролет?